Здравейте! От мястото, където едно от поклонническите движения в света е много развито. Намирам се в Северна Ирландия, а в ляво от мен ще видите островът на Свети Патрик. Чистилището на Свети Патрик се намира на острова в средата на езерото Дрек. След 5 минути с лодка вече сме на острова и ни карат да се събуем боси. Това място е свято, защото Исус Христос показал на Свети Патрик пещерата, в която извършвал ритуала по пречистването. Чистилището отваря пътя към рая. Днес пещерата е запечатана и върху нея е изградена кула с кръст, а в специалните кръгове по земята, където извършван ритуала, днес допускат да ходят само поклонници, които остават на пост и молитва 3 дни затворени в църквата. На островът е изграден и параклис, в който може да се помолите на Свети Патрик, да напишете нещо на листа до него, което да го оставите там, за да се сбъдне. Случайни посетители на острова не се допускат. Свети Патрик е покровител на Ирландия. Светецът често пътувал из страната и извън нея, обиколил много места, кръстени по-късно на него. Създавал училища и църкви, които да му помагат в проповядването на християнството. Традиционен символ на деня е детелината, която е емблема на Ирландия. Според една от легендите, Свети Патрик използвал трилистна детелина в проповедите си, за да обясни триединството на Отец, Син и Свети Дух. Честванията на деня на Свети Патрик са белязани изцяло в зелено. Хората носят зелени дрехи, ядат зелена храна, дори пият от прочутата зелена бира, за да отбележат значимостта на символа на детелината.